Почти на криминален, да? Тоест пак. Чест. Драги зрители, при мен вече е моя гост. Това е Артем Анатолиевич, Арте. Песента, която ще обсъждаме днес е на Атанас Колев, честно и честно. Готов ли си? Винаги готов. Чудесно. Започваме. Сега, първото нещо, което направи впечатление, че Наско е гипсиран. Наско е... Как така гипсиран? Значи от самото начало в клипа си Наско е пълен гипс. Наско е гипсиран, някакво да са подписали, who cares? Сигурно майка му го е писал. Наско, пожелавам ти бързо възстановяване, брат. Спокойно. Дай му! Извинявай ми се, разсеяхме се малко. Просто помислихме, че новата песен на Глин и... Продължаваме. Дай ми господа, тук виждаме първото продуктово позициониране. Малко е странно. Чорапи са. Всеки е свободен да рекламира каквото си иска. Да. Но... На мен стана интересно. Каква е тази марка чорапи, която не съм виждал до момента? Cortex. Влязах в Google. Написах Cortex. И... ми излезе някаква клизма в тази. Значи Атанас Колев рекламира клизма. Стари приятели не мога ги познае. Стари приятели мога ги познае, брат. Моля те, кажи ме, колко е платил според тебе Атанас Колев за да се снима Джастин Бибър в клипа му? Брат, това е Бански, не е Джастин Бибър. Това не може да е Балан, брат. Палячо ти с геми до аман. Много нагли. Да ме промени, спре или поне забави. Лукави тъпи глави, чукай ли сте познали? Лежа. Атанас Колев е на хап. Ма какъв хап? Нещо за Бог е глад. Да ме промени, спре или поне забави. Лукави тъпи глави, чукай ли сте познали? Брат, който е съговорен според мен, Атанас Колев е пионер. Той създава някакъв хибрид между чалга и рап. Може би рапалга, нещо от сорта. Какво мислиш? Криско! Лесно мое, лесното не ми е интересно мое, живота ще те по-но. Сега искам да ми кажеш, не съм бил в затвора, но съм почти сигурен, че по този начин си отбелязва седмиците на Сенчева, когато си в затвора. Според тебе, какво иска да покажеш тук, Атанас Колев? Колко време е бил в затвора на Мария Илиева и Стерео Стая. Това беше много силно. Или, може би, 5 месеца е ходил на фитнес, за да извади своето тяло, което той така демонстративно показва в клипа, но не мога да разбера, защо се е оставил почките и градите в тях. Ой, тук няма честно и нечестно мое. Не съм си пожелавал да е лесно мое. Лесното не ми е нищо. Брат, не мога да разбера. Аз окей съм разнак, обаче Наско е българин, обаче аз нищо не разбирам. От текста да? Нищо не разбирам. Нас е брат. Филяка може да ти препоръча логопед. Така, Нас е. Познавам ви много добър логопед. Аз ходя от доста време, така скъпичък е. Може да ходим заедно. На мен не ми помогна. На теб също едва ли ще помогне, тъй като слушам. Но като стана дума за неразбираем текст, Артем, така и така, няма как да не те питам. Знаеш ли какво пее Тита в новата си песен Късай? Смисъл? Скъпи гледащи, вие сте с шоуто на Типично. Моя гост Артем Анатолиевич е на път да спечели първа сигурна сума. Той също ще направи въпрос, иска бил се всички джокери и му остава само един. Обади се на приятел за въпросът. Какво пее Тита в новата си песен Късай? Артем, на кой ще се обадиш днес? Тита, тя трябва да знае. Обаждаш на Тита с надеждата, че тя ще знае какво пее в собствената си песен. Надявам се. Скъпи гледащи, звъним на Тита сега. Алло. Тита, здравей, обажда си Филяка от шоуто на Типично. При мен тук е твоя приятел Артем. Той има нужда от твоята помощ. Имаш 30 секунди да му помогнеш. Те започват да тикат сега. Тита, здрасти, въпросът е, какво пее Тита в новата си песен
късай. Отговор А. Това не е обир сори мамо. Отговор Б. Това е обир сори мамо. Отговор С. Това не губя сори мамо. Или отговор Д. Аз съм влогър сори мамо. А, добре, не съм влогър тук, а влогър съм в новия сериал Следваме. Значи отговорът е Б. Отговорът е Б, това е обир сори мамо. А, обир сори мамо. Сигурна си, че да. Не си влогър. Е, сега в живота не съм блогър, но в сериала съм блогър. Да? 5 секунди! 5 секунди, последен окончателен отговор. Б! Б! Маркирам я отговор Б. Маркирам я отговор Б. И сега само да се направим едно селфи за зрителите, в случай, че не вярват. Значи, Артём, ще съм напълно искрен с тебе. Тъкмо си мислех, че това е поредният гейтски клип, който се показва само мъже, с руси прически, с кърпи на главата, с голи тела, потни в олио и така нататък. И в този момент ли се появи този прекрасен женски силует, който внесе светлина в живота ми? Брат! Забелязваш ли колко тънко ни поднасят идеята, че това, което ние слушаме, всъщност не е чалга, а е индийски мотив? Не. Те с пътеки, всеки е вер на всеки. Радва се да те бери същия ти си по шепи. Коли се вика, той то... Освен, че има индийски орнаменти в песента, също така тук наблюдаваме и турски, като тази тениска купена от Турция. Това е вижда, да познай си. Стига сте питали, спавли съм с Мария. Ало. Ало, Насев, ляка е. Да, куста. Брат, тук да те питам, спал ли си с Мария? Ай, да чакай ли си правиш, маняк? Не, чакай. Ти си въпрос. Базъкам се, Насев, за друго стъм обажам. Искам да те питам, тая тениска на Гуча от Турция ли взе? Ай, ай, пиши ти, бе. Той го показва. Ай, пшите! Е, да, е! Живота ще е пълно, често мой. Тук няма честно и нечестно мой. Значи, клипът свърши толкова резко, колкото... Музиката! 9. Как 9? Да, това е 0. 5 от 10. Текст! 8. 6 от 10. 7 от 10. Видео. 6.5 на 7. 4 от 10. 3 от 10. Пожарна глеща НД. 4 от 10. Обща оценка. 9 от 10. Внимавай. 7 от 10. За гретенската. Сега, Артём, виж пай да верата, бе. Трябва да кажем на зрителите да дадат своята оценка в коментарите под видеото от 1 от 10, за да може в следващия клип да дадем оценката на зрителите за песента на Атанас Колев, честни и честни. Да. Също така, всеки може да пише своето предложение за следващата песен. Аз казвам втората част. За... В момента я казвам. Забелязваш? Всеки може да даде своето предложение за следващата песен, че ето ревю иска да направим в коментарите. Скучен си. Да, брат, ти ма провокира на психически. Ай, кажа го ти тогава. Добре, брат, благодаря ти много, беше ми приятно. Мисля за гостуването. Айде, айде. Чао. Жив и здрав. Айде. Това беше.